за нас. Имаше две групови движения на феновете. Изхвърлиха се там много пиротехнически изделия, за съжаление, и самоделни взривни устройства. Но пък от друга страна, тук преди влизането на стадиона сме задържали 39 лица превантивно, които се опитаха да внесат пиротехнически изделия, бомбички и наркотични вещества. Това, че имаше близо 30 000 на мача, създаде ли повече работа на полицията в днешния ден? Не, за нас колкото повече хора има на стадиона, толкова по-добре. Защо? Защото започва да преобладават феновете, които идват да се наслаждат на футбол. Да, разбрахме за поддържане. Има, мерките са взаимни. Да, между нас и момичета. Има две пострадали момичета от агитките на ЦСКА и на Левски. Едното дори е само на 9 години. Пострадаха от това, че са се надишали с газове от факлите. Това момиченце на 9 години беше с баща си и двете са в болница. Оправдаха ли се предварителните очаквания за напрежение или сравнително? Когато играят Левски и ЦСКА, винаги има напрежение, винаги се взимат подобни мерки. Работим така, че и ние, и клубовете, и фен-клубовете, така че да няма инциденти и арестувани лица след матча, а каквото има да е свършено преди това. Затова ви казвам, че и днес 39 лица преди матча сме успяли да спреме, които са имали поведение. Допълнителна работа. Сега ще проверя след това. Защо вече няма шествие на ЦСКА, тръгваха от Кравай, а сега тръгват толкова близко? По принцип и двете шествия са нерегламентирани, не са заявявани в Столична община. Просто се събират на традиционните си места, феновете на Левски се събират на Тодор Александров и тръгват заедно. Ние сме принудени, тъй като хвърлят доста бомбички и пиротехнически изделия, феновете на ЦСКА също сме принудени да запазим живота и здравето на хората, които са наоколо и да ги съпроводим по техния маршрут. Колко полиция бе ангажирана? Достатъчно. Има ли пострадали сред вашите хора? Не, няма. Имаше един сигнал сериозен 2 часа преди матча, че в Южния парк се бият две групи фенове ЦСКА и Левски. Насочихме сили, разпръснахме ги, бяха наистина големи групи, финишира всичко успешно. Сега стигнало ли се до сблъсък или? Ми стигнало се до някакви сблъсъци, затова имаше сигнал на 112 от граждани. Взети ли са сега мерки да няма срещи на феновете в градски транспорт? Сега са пуснати феновете на Левски като домакини. Горе-долу между 20 и 30 минути ще държим тук феновете на ЦСКА, докато метростанции и спирки се изпразнат от сините фенове, тогава ще пуснем феновете на ЦСКА. А колко са били феновете в Южния парк и колко задържани има? В сигнала, който е получен на 112, е, че група от 50-60 човека се бият. Няма задържани, тъй като при появата веднага на полицията, те бягат бързо. Добре.